но ChatGPT решава колко да си сложил от дадения продукт. Това вече е втора част, която между другото много искахте, обаче този път малко смениме правилата. Числата няма да са от 1 до 20, а ще са от 1 до 100. Да, наистина имаше супер много такива коментари и ако наистина толкова много искате да ми усложните живота, защо да не го направим? Здравей, ChatGPT, готов ли си да започваме? Да, разбира се, готов съм. Праймър. Кажи ми случайно число от 1 до 100. Твоето случайно число е 2. 2? Добре, започваме много добре. Не бе, то хубаво ми каза 2, ама това е само началото. После ще продължим с 70, 80 и така нататък. Тук няма какво да правим, просто правим 1 и 2. Това е перфектно, няма какво да говорим, така че продължаваме нататък. Сега започва трудната част. Кажи ми случайно число от 1 до 100. Случайното ти число този път е 5. Добре, то поудя ли? В смисъл, защо? Защо когато му казвам да казва големи числа, казва малки? А в онзи случай, в предното видео, когато бяха малки числа, казва големи. 1, 2, 3, 4 и 5. Щом сега вървим добре, значи след някое време въобще няма да е добре. Сега контур. Кажи ми случайно число от 1 до 100. Сега ти се падна числото 6. 6. Добре, защо казваш само малки числа? Това е чарът на случайните числа. Понякога са малки, понякога големи. Добре, окей. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Сега всички ще ми пишат, че всичко е нагласено, което абсолютно не е така, може да ми видите чата. Време е за руш. Чакам от теб да ми кажеш число от 1 до 100. Готово. Числото е 3. Защо го прави? Защо? Хора, погледнете чата, погледнете. 1, 2 и 3. Кажи ми число от 1 до 100 за пудрата. Без проблем. Числото, което ти се пада, е 54. Ето, почнахме с числата. Добре, точно на пудрата трябваше да почнем с такива числа. Не се оплаквам, до тук всичко беше наред. Ама ви пожелавам късмет, защото това ще продължи доста време. 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20, 21, 22, 34, 35, 36, 37, 38, 51, 52, 53, 54. В никакъв случай не се оплаквам. Време е за молив за вежди. Случайно число от 1 до 100. Случайното число този път е 71. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 46, 47, 48, 49, 50, 70, 71. Да, 100% е моя естествен цвят. Сега е времето за молив за устни и моля те, ChatGPT, кажи ми число случайно от 1 до 100. И ето го, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 и 19. Намерих някакъв рандом глас, който никога не съм използвала и искам за първи път да го използвам. Случайно число от 1 до 100. Твоето случайно число сега е 80. Бъгна нещо, 80 и колко? 82. 1, 2, 3, 4, това вече е много. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 51, 52, 53, 54, 55, 78, 79, 80, 81. Този глас преди малко беше чисто нов, а просто вижте състоянието му в момента. Не, че е нещо, но това малко почва да тече. Остана ни да сложим хайлайтър. И да, не мога да говоря. Все още сме в нормални отношения, така че моля те, кажи ми случайно число от 1 до 100. Спокойно. Числото, което ти се падна сега, е 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Този път реши да добавя фиксиращо спрейче. Кажи ми число от 1 до 100. 47. Спрея замина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 44, 47. Това е най-хубавия грим, който някога съм си правила. Скоби, не, това не е така. Този спрей ми тече по ръцете. Хора, ако някой има нужда от професионален гримьор, може да ми звънкате. Еми, може да ми оцените грима от 1 до 10. Изглеждам като Барби от AliExpress. Пишете си мнението за цялата тази идея в коментарите и искате ли въобще да я продължаваме и искате ли трета част. А за сега беше това. Отивам в банята да го мия това цялото, защото няма да ходя така никъде. А на вас ви казвам чао!